Здравейте, приятели! Казвам се Слав и вижте какво аз и робот намерихме в новините. Гореща новина. Изоставеният черен Мерцедес във водата бяха забелязани от хеликоптера на нашия канал на север извън града. Не е известно на кого принадлежат. Можете ли да си представите това? Истински Мерцедес под водата! Да, но не се вълнувай толкова. Това може да е опасна и луда ситуация. Защото това не изглежда като обикновен Мерцедес. Това изглежда като Мерцедес на гангстер. О, това може да означава само едно. Имало е бандити, гангстери. Те са пренасели незаконни неща. Те изглеждат като много луди и много изплашени хора. Разбираш ли ме? О, те винаги използват черен Мерцедес, за да пренасят оръжия и други неща. И точно в този момент са го правили. Но случайно те бяха ядосани един на друг и имаха някакъв проблем. И може би един от тези хора беше твърде алчен. Той не искаше да сподели парите и нещата с колегата си. Затова имаха конфликт. Затова имаха проблем и случайно изгубиха контрол над колата. Тази гангстерска кола беше паднала във водата и след това те имаха много големи проблеми. Тази кола може да е пълна с оръжия, може да е пълна с незаконни неща. И този гангстер нямаше какво друго да направи, освен да убие свидетеля. И да, сега трябва да разследваме това нещо, защото не съм сигурен дали тези твърдения са верни. Но ще се разходим покрай тази река и може би скоро ще се опитаме да намерим истинските гангстери. Мерцедес, който е под водата. Да, хайде, момчета. Така че сега сме на мястото, където хеликоптера е засекал Мерцедес. И вижте, мисля, че колата е минавала от тук. И след това виждаме някакви следи от гуми. Те отиват направо към нашия оператор. И вижте, продължават нататък. Ето тук. Намерихме някаква пластмасова част, която може да е от колата на гангстера. Така че това определено е първата ни следа в разследването. Но след това трябваше да продължим да следваме следите от гумите. И точно там намерихме истинският Мерцедес на гангстера под водата. Това е невероятно! Момчета, вижте! Елате по-близо! Това е лудост! О, Боже! Робот, какво мислиш? Да. Съжалявам, че си робот. Не можеш да влезеш във водата. Но аз всъщност съм добре подготвен. Донесох всичко необходимо, за да направя едно истинско разследване с този гангстерски Мерцедес. Така че, нека се екипираме. Ти няма да се екипираш. Аз ще се екипирам. Сега съм готов да се гмурна. Вау, това наистина е лудост. Водата е толкова студена и хора, вижте, има нещо странно вътре. Да, бяхме прави. Това е истински Мерцедес. И вижте вратите. О, Боже, тук има много силно течение, но вратите са отворени. Така че мога да предположа, че след като се е случила тази ситуация, те е трябвало да напуснат това място. Гангстерите е трябвало да си тръгнат възможно най-бързо. Нали, робот? Не, няма да напусна това място. Искам да разследвам това, защото вижте, момчета, нещо се намира точно тук. Вау! О, Боже мой! Вижте това нещо! О, Боже мой! Това е нещо лудо! И това наистина беше вътре в колата на гангстера. Така че, какво може да е това нещо? Нека го отворим малко, за да видим какво е това. О, Боже мой! Това е прах. Вау, хора, това е лудост! Това е бял прах, хора! Това е лудост! Хей, робот, какво може да е това? Да, прав си! Това е незаконни неща, която гангстерите са носили. О, Боже мой! Това е твърде много! Това е супер незаконно! Всъщност, това е лудо и опасно! Но хора, виждам още нещо! Вътре има чанта пълна с различни неща! Така че гангстерите са бягали толкова бързо, са оставили всичките си вещи тук вътре. Нека видим тази чанта и да я проверим. О, Боже мой, виждам нещо лудо там! Виждам нещо лудо! Да продължим!
Нека го сложим тук. Това е истинска чанта на гангстер. Вау, хора! О, боже мой! Вау! Робот! Виждате ли това? Да, това е лудост! Купчини пари! О, боже мой! Толкова много пари! Вау, хора! Това е невероятно! Пълната чанта! О, боже мой! Но каква е тази чанта? Какви са тези турбички с прах? Нямам представа какво е това, но мисля, че може да е доста опасно. Но хора, това е пачка от 10 000 $. Изглежда като $1,000,000. О, боже мой! Това е много лудо откритие! Но хора, държането на тези пари и тези неща е напълно незаконно. Така че колата на този гангстер е пълна с незаконни неща. Робот, какво да правим с това? Имаш предвид, че трябва да извикаме полицията. Да, но ако извикаме полицията, те ще вземат всичко това, защото е незаконно. Не искам да дам всичките пари на полицията. Това са толкова много пари. Не ми трябват незаконните неща. Нека ги вземат. Но аз искам парите. Имам една интересна идея, момчета. Ами ако премахнем и някои улики... Нека ви обясня какво ще направя. Трябва да запазим парите, нали? И не ни трябва тази кола и всички доказателства, нали? Слушайте! Имам страхотен план! Ще се обадя на моя екип! Здравейте, момчета! Хей, чувате ли ме? Здравейте, момчета! Чувате ли ме? Да, трябва ми активиране, трябва ми изтегляне на Мерцедеса на гангстерите от водата. Трябва ми тегляне! Okay, we're rolling out. Добре, чудесно, чакам ви на тези координати. Така че се обадих на спасителния екип и те ще ми помогнат да изваря тази кола от водата. Да. И след това ще извадим нещата от тази кола, ще унищожим доказателствата, ще унищожим всички незаконни неща и ще задържим парите. И преди спасителният ми екип да дойде, нека се приближим и да видим какво има в багажника, защото трябва да премахнем всички доказателства. Така че... Защо мислиш, че е незаконно? Не! Аз не съм гангстерът! Не прехвърлям всички незаконни неща! Да, ще кажа, че си ти! Ако дойдат ченгетата, ще кажа, че си ти! Ти си! Добре, значи сега ти си престъпникът! Да, хайде, момчета, да видим какво има в багажника! Вау, това е лудост! Да, течението тук е много силно. Всъщност е много опасно. Така че никога не се опитвайте да правите това след мен. По-добре се абонирайте за моя канал, защото това е най-добрата подкрепа, която можете да ми дадете. Много ще го оценя. Да, робот. Да, приятели, моля, абонирайте се веднага. Това е много важно за нас. Имаме мечта да достигнем до възможно най-много абонати. Но първо, нека видим какво има в изоставения багажник. Уау, приятели, това е лудост! Това ли е, за което си мисля? Това са оръжията, пистолета, акато и нещо, което прилича на пушка. О, боже мой! Дано имам ръкавиците и няма да оставя никакви мои пръстови отпечатъци, защото това си е направо престъпна работа, да! Роботът казва, че трябва да си тръгнем, но не, трябва да разследваме повече. Виж, има още една чанта и тук има нещо скрито. Не ни трябват оръжията, но са много тежки. Всъщност, истински АК. Това е лудост и супер опасно. Нека го оставим на страна за малко и да видим какво има в тази чанта. Уау! Чакай! Това е много, хора, наистина е много. Вижте, има вода, всичко е много мокро. Стотици долари! О, боже, това е лудост! Това е толкова много долари плуват тук вътре в багажника! Това е лудост, хора! Затова ни трябва евакуация, затова ни трябва изтегляне. И вижте, това е чанта! О, да! О, боже! Вижте, това е още една чанта, пълна с пари и с онези неща, които са доста незаконни и луди. О, боже, това е истинско местопрестъпление!
Никога не съм виждал нещо такова преди. Багажник пълен с пари. Много ми харесва. Какво говориш? Можеш ли просто да млъкнеш? Не можем просто да си тръгнем. Не можем да напуснем това място. Това са много пари. Не съм сигурен, че е незаконно. Просто проучвам. Правя разследване. Защо да е незаконно? Да, занимавам се с гангстерски неща. Но какво от това? Не съм гангстер. Просто съм детектив. Не. Аз няма да отида в затвора. Ти ще отидеш в затвора. Да, решихме, че ти ще го направиш. Добре, нека изчакаме спасителният ни екип да дойде и ще извадим това нещо от водата. И ето ги. Това е моят спасителен екип. Идва. Здравейте, момчета! Да, така че... Да, тук говорим английски. Да, ела тук сега, ела тук. Аз и моя робот, ние намерихме това нещо. Това е Мерцедес. Това трябва да е гангстерски Мерцедес. Под водата. Така че си добре подготвен да извадиш нещото от водата, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Гангстер. 6, 7, 6, 7. Добре, значи трябва да извадим това нещо от водата сега. Здравей, Слос! Здравей, Слава! Здравей, робот! Вода, Мерцедес, вън! Добре, вън! Гангстер Мерцедес! Да! Те не са добри по-английски, но са професионалисти, повярвай ми. Сега провеждаме спасителната операция, сега подготвяме всичко това. Така че нашата мисия е доста проста. Имаме това огромно въже около колата и после имаме тази лебедка. Сега е закачена за колата по този начин. И се надяваме, че с помощта на електрическа лебедка можем да извадим това нещо от водата. Да, всъщност това е доста трудно и опасно. Но аз, моят робот и моят екип ще се опитаме да направим всичко възможно, за да извадим тази гангстерска кола от водата. Вы что, дебилы? Я вам сказал достать машину, вы ее смяли! Сега имаме доста странна ситуация. Вижте колко зле е повреден този Мерцедес. Това е просто, знаете, цялото метално шаси е изкривено. Да, това е лудост. Вижте, тази кола беше толкова зле повредена. И тази част също. Всичко това е заради напрежението. Много силно напрежение. Но така или иначе, трябва да продължим спасителната си операция. Има още проблеми. О, Боже мой! О, Боже мой! Вратата е отворена, не я затваряйте! О, мой! Вратата е отворена! Вратата е отворена! Проблем. Добре, трябва да измислим по-добър план, за да го подобрим по някакъв начин. Затова решихме и да оставим робот да ни помогне малко, като държи спирачките на колата. Защото тя започва да се движи. Това е педалът на спирачката. Педалът! Не гъста. Не гъста, а спирачката. Просто го дръж, добре? Ей, как страшно! О, Боже мой. Какво става? Какво се случва? О, вратата пак се отвори! Момчета, вижте колко е ужасно! Това е много пръст! Това са много камъни! И всъщност, в момента, колата изглежда изключително повредена. Това е малко странно. Внимавайте, момчета, внимавайте. Продължаваме! Сега процесът продължава. Сега колата е почти извън водата. Половината е на сушата. Но все пак тук има много щети. Колелата, гумите са силно повредени. Всъщност това е кола с задно задвижване. Не съм сигурен дали тази кола изобщо ще може да се движи. Но все пак виж напрежението. Сега е много опасно. Опъването е зверско.
Слагаме тези неща на въжето, за да го предпазим малко. Но все пак, все още е опасно. Решихме да сложим робота. Хей, робот! Хей, всичко е наред! Това е страхотно! Това е добре! Значи роботът контролира процеса, а моят спасителен екип работи тук. Добре, можем да продължим. Хайде, момчета, искам да ви покажа нещо много важно. Ако все още гледате това видео, абонирайте се за канала ми веднага. Това е много важно. Наистина имам нужда от вашите абонаменти. Ако все още гледате и ако все още ви харесва това видео, харесайте го, моля, и натиснете бутона за абониране. Намерете този червен бутон и го направете сив. Моля ви, натиснете бутона за абониране сега! Напрежението тук е толкова голямо, че щетите по Мерцедеса са невероятни, защото всички въжета на лебедката са толкова силно опънати, защото това е много опасно. Но ние сме на път да извадим цялата кола от водата, точно сега! Но все още е много опасно! Така че нека продължим да го правим! Ние го правим! Ще го направим! Ще опитаме! Страхуваме се, че нашата лебедка ще се счупи сега. Донесоха ми лопата. Реших да изкопая колата. Може би дори ще може да тръгне сама от калта след това. Но ще видим. Момчета, решихме да изкопаем тази кола малко, за да завършим процеса на разкопаване, защото... кола! Защото това е... наистина лудост. Просто знаете ли, цяла дупка тук е направена от колелото. Работи като лопата за копаене или нещо такова. Така че имаме сериозна повреда тук. Но въпросът е, можем ли да изпълним спасителната операция до край? И можем ли да накараме този Мерцедес да запали и да тръгне след това? Наляво! Той ме моли да въртя волана, нали? Затова решихме да променим начина, по който закачаме Мерцедеса. Изкарваме това нещо навън и после решихме да го сложим не на шасито, не на купето, а на колелото. По този начин. Така че ще хванем двете колела и ще се опитаме да променим ъгъла на въжето. Да видим дали ще проработи, защото в тази посока не можем да продължим напред. И така, най-накрая виждаме предната част на колата. Тя вече е разкрита и не изглежда толкова зле в момента. Новият метод проработи перфектно! Остават ми само няколко последни неща И след това ще извадим колата от водата. Вече е извън водата, но все още трябва да се справим с терена. И така, най-накрая почти успяхме. Но да, виж колко много щети имахме тук. Много счупени части, много повредени и огънати метални елементи излязоха от този гангстерски Мерцедес. И особено колелата. Но все пак операцията не е приключила. Трябва да продължим със спасяването. Трябва да обърнем колата си. Трябва да вземем, платформа, за да изтеглим това нещо, нали? Да, и трябва да го направим възможно най-скоро, защото всеки момент някой може да дойде тук да се върне за нещата си. Добре, значи трябва да го направим възможно най-скоро. Така че, добре, нека да започваме. Ако излезеш на брега. Давай! Спри! Добре, значи почти го направихме. Почти накарахме този Мерцедес да тръгне и да се движи. Това е, колелата завиват, колелата се въртят, така че можем да опитаме да го накараме да тръгне и да се движи още днес. Но първо ще ни трябват някои ремонти по този гангстерски Мерцедес. Добре, така че нашата спасителна операция продължава. Нашият Мерцедес от гангстерите е готова за прехвърляне.
Използвайки това нещо за блокиране, ще го натоварим точно тук и после ще напуснем тази зона. Какво? Какво става? Какво? Чакай! Роботът е намерил нещо. О, Боже! Това нещо изглежда зловещо! Какво е това? О, Боже! О, Боже! Това нещо изглежда като гангстер! Гангстер носи същия тип облекло! Чакай! Това да не е бандит! Бандит с бандитски неща! О, Боже! О, Боже! О, Боже! О, не! О, не! О, не! О, не! О, не! Това изглежда като убит гангстер. Да, о Боже мой, о Боже. Този човек е един от тези бандити, които караха този гангстерски Мерцедес. И после мисля, че един от тях беше убит и го оставиха точно тук. Това означава, че трябва да побързаме. Сега, вярвам ти, трябва да напуснем тази зона възможно най-скоро. Добре, момчета, побързайте! Трябва да го натоварим възможно най-бързо. Хайде, добре, да тръгваме към базата. Това беше страхотна работа, наистина! Сега трябва да закараме този гангстерски Мерцедес до нашата база и да опитаме да го подкараме, да го поправим и да разкрием всички тези тайни. Така че, момчета, направихме го! Аз, моят робот и моят екип докарахме този гангстерски Мерцедес, тази бандитска кола до нашата база. И сега, вашата мисия, момчета, а ти млъкни. Вие двамата трябва да носите камерата и да възстановите цялата кола. Трябва да я накарате да запали и да се движи. Добре, така че, айде. Трябва да ремонтирате. И така, момчета, сега нека се разсладим на видеото, което моят екип ще създаде за вас. И да видим дали е възможно този Мерцедес да запали и да се движи. Хей, това беше страхотна работа! Моят екип се справи много добре! Браво! Много добра работа, момчета! Благодаря ви, че възстановихте колата! Сега възстановихме този изоставен гангстерски Мерцедес и това е толкова яко! Много ви благодаря, момчета! Ако гледате това видео до края, абонирайте се за нашия канал още сега! Не забравяйте да оставите по един лайк и мечтаем да стигнем до 4 милиона абонати възможно най-скоро. Така че нека го направим заедно. Просто се абонирайте и оставете по един лайк, добре? Благодаря ви, приятели! Довиждане!